много сериозна, тъй като има много дребни детайли, които трябва да бъдат усъвършенствани и изпипани до край. Сега ще видим олимпийския шампион от Китай. Във вчерашния ден китайките заеха 4-та позиция, останаха в подножието на медалите. Браво на китайките. Искрено много се забавлявах през цялото съчетание с треньорските реакции отстрани. Много са емоционални и Близнюк, и нейната колежка от Китай. Но за мен лично това е една композиция, която е много запомняща се, отличаваща се. Те си имат специфичен техен стил, много интересни, оригинални, винаги имат нещо оригинално. При тях това, което ми направи впечатление, е, че хорала, който обикновено е доста трудно за показване, като колективна работа, беше много ясно изразен. Имаха и ефект, имаха и много ясно изразена смяна на динамиките и всъщност това е единствен отбор до сега, който нямаше уред на земята. Имаше 2 догонвания, но уредите бяха спасени и трудностите ще бъдат зачетени. Определено китайски ансамбъл е във възход. Още от Валенсия, където направи едно много силно световно първенство. След това олимпийската титла. Абсолютно. А сега е абсолютно нормално да са щастливи, тъй като успяха да го изиграят. Наистина за всички отбори съчетанието с 5 ленти като цяло представлява голяма трудност. И много често, както видяхме и до сега, води до доста грешки. They won the gold last year at the Olympics in Paris, the People's Republic of China. Общо 9 комплекта медали ще се раздадат на това световно първенство.
Половината вече Наистина. зависи от теб. Да се Всъщност- преживяваш всичко с състезателките Всъщност си. да си треньор е много по-тежко, защото го гледаш отстрани и нямаш представа какво ще се случи, го преживяваш много Не е по твоя емоционално. контрол. Да, когато играеш е малко по-различно, абсолютно заслужена оценка. 27 550, първа позиция до тук за отбора на Китай. 12 900 за трудност, много висока оценка. Артистичност